Ще го дадем на Кева тогава. Така, я да пробваме те са по-големи. Ще го дадем на Кева. Я има. Но ето ще мога. Чакай сега, ако пусна, ако сложа копчетата тук. Да, сигурно. Я пробвай. Ела. Я без баба, сега ще ги преместим. Ето е без. Я. Служи на копчета. Какво правиш тук? Търси топката. Сега една песен, която пожелахте да чуем. Новият хит на Софи Маринова, "Онзи фатален ден", звучи за вас. В който те срещнах, нещо се случи с мен, побъркващо неща. Разумът шепнеше, бягай от него, но сърцето искаше друго. Онзи фатален ден, в който те срещнах, нещо се случи с мен, побъркващо неща. Разумът шепнеше, бягай от него, но сърцето искаше друго. Душата ми разпилей, от обич ме разболей. Точно тебе искам и такъв те искам. Вирус и рецепта си ти. Душата ми разпилей, от обич ме разболей. Точно тебе искам и такъв те искам. Вирус и рецепта си ти. Нелечима влезе ми в кръвта. Уж ваксина в мене има срещу лудостта. Като лудост нелечима влезе ми в кръвта. Знам ти истинското име, ти си любовта. Онзи фатален ден, в който те срещнах, нямах рожден ден, но така го усещах. Нещо се раждаше в тебе и мене и обещаваше лудовлюбено време. Душата ми разпилей, от обич ме разболей. Точно тебе искам и такъв те искам. Вирус и рецепта си ти. Душата ми разпилей,
Точно се и разговор с Кони. Да речетираме. Извини ме за мръсните приказ. Изпитвам липса на физическа интимност. Но книга. Твоя кабинет и ще се събли. Следващата стъпка е твоя. На! Айдете! Давай се обли. Господин Пасъчев, господин отзивам се един да кажи. И това чумка трябва да се ходи. Благодаря. Здрасти. Значи ще е състояние, много се откараш. Толкова. Кой ще ми каже намери? Защо не опиташ това? Просто дава 2 лева. После Ама не най-мерде сакаш. Гледаш твърде отблизо. Не се обвинявай. Да, понякога ти трябва перспектива. Без поглед не вреди. Аз съм Луси. Аз съм Сенде. Приятни. Добра работа. Виждам, че си сам. Искаш ли да седнеш при мен? Да, ще бъде чудесно. Просто супер. Значи си архитект. Не, занимавам се фрила. Значи стана нюзитмата. Да. Краних, може би ти се надяваш, че съм се отървал от нюзитмата, но явно не съм. Харесва. Дори ривите не я харесват. Наистина, баща ми живе. Той и брат ми дък понякога излизат в морето за месеци. Много ми липсват и когато се върнат, просто ги държа по 5 минути. ние закачили и там на оно закачала по-дали в братата. Разчитай ли са на твое разположение, когато имаш нужда? Искаш ли? Добре. Може са лъвове с известни специфичността, делфините с интелекта, а може вече техните има. но също техните мъжки части стават гигантски. Да, той е най-голям сред бозайниците. Кой е най-големият? Май татуираното лице. Харесвам смеха ти. Ти ме чираш да смея. Извинете, но подреждаме. Отдолу под масата има прашко, ли си я шела, ще покажа. Най-хубавото на мочовете е, че съм... Отдолу под масата има прашкови. Да. Не знам какви са на свобода. Мислех, че сте В салона под масата. през цялото време. Виждаме как се държат навън, но не знаем какво правят на държа, а точно там прекарват 2/3 от живота си. Може ли пласат другите морски животни с големите си спички? Това е една от теориите. Трябва да тръгна. Къде отиваш? Татко има рожден ден и всяка година избираме ананас. Това е традиция. Луси, добре. Прекарах страхотно. Аз също. Химикал за работа. Няма.